Семейство Къмпорови от София са хора с възможности. Бащата Светлин Къмпоров има процъфтяващ бизнес с верига сладкарници, а съпругата му Зарина е училищен директор. Дъщеря им Климентина, повлияна от най-добрата си приятелка Илияна, се облича и държи твърде предизвикателно за своята възраст. Човек, не може бе да дърта крант и тя не знае какви ги върши. Тина, и няма да оставим нещата така. Измислихме много готин план, ще кажем на майка и гадната учителка ще си получи това, което си е заслужила. Какво става? Тая дойчинова този път прекали. Какво значи прекали? Какво значи, правите тук? Говориме си с Илияна, тя ни прекъсва. Говорите отигаме, си, в час си говорите. Отигаме на дъската, дава ми най-трудната задача. Така. И след което слушай какво става. Какво става? Унижавам пред целия клас, дърпам и блузата и ми удари шамар. Караме да се еба и ми казва вари при майка си курвата. Вярно ли е това? Разбира се, че е вярно. Целият клас може да ви го каже. Не е вярно, мамо. Ти бяха там. Какво е това на блузата ти бе? Михо ядох. Не те лъжа. Още е червена. Ма тя ти, направо ти е запалила бузата. Какво е това нещо? Ами не знам. Какъв начин? Какво значи, нали съм я предизвикала? Какво ми да направя, тя не може да ме утря. Клеми, искам да ти се извина. Просто си изпуснах нервите. Край вече, не ме интересува какво си изпуснала. Моля, замълчи. Искам да чуя. Колешка, какво се е случило? Какво става тук? Ами... Какво ми говори? Значи тя не стига, че не се държи нормално. Какво значи не се държа нормално? Искам, как ще ми говорите вие да така? Да запазиш спокойствие. Не искам, мога. Искам да чуя, колешки, какво се случва? Значи не, държи се безобразно. Какво значи безобразно? И...